толкова ефирни, страстни, тези погледи, тези движения, всички втренчени в мен. Гергана таковава погледа ни, защото освен се изпълнява там са прекрасни, не спира да ме гледа. Здравейте, мили хора, и добре дошли в още една реакция на Ергена. В причината видяхме, че още едно момиче напусна предаването, а това беше именно Весела. И сега още след ми остава да видим коя ще бъде поредната елиминирана в края на този епизод и да реагираме на най-интересните неща от епизода. Мили хора, изключително много ви благодаря за подкрепата, за коментарите, за харесванията и най-вече за абонаментите. Ако не сте се абонирали, моля ви направете го, изключително много ми помага, ако желаете, разбира се. Но се надявам при вас времето да е много топло, много хубаво. Нека да започваме и с реакцията. На ум идва! Добро утро, момичета! Как сте? Добре! Сигурен съм, че нямате търпение да разберете коя от вас отива на среща. Днес Виктор е избрал една от вас, с която да се потопи в едно от най-чувствените и най-романтичните събития. Ние, Косара, каняте на среща. Браво, бе! Между другото, те имаха доста... Не знам защо се зарадвах, но в предишния епизод, когато играхме, тя е една по-тиха такава, май не се чувства много окей там. И просто защото явно... По нейни думи другите не я разбират, нали, другите момичета там. И няма кой знае колко, нали, по-близки, с които да комуникира, обаче комуникира с Виктор. И бяха седнали и си приказаха и доста се забавляваха. И тогава тя сподели за нейния, за тоналността на своя глас, именно че е аут. Но както и това са подробности. Сега много се радвам, че ще имат време да отделят заедно. Се развълнувах, не съм очаквала да се развълнувам чак толкова много. Ева, няма ли да се възползваш от бялата си розана? Не. Ева беше и забравила. Другите момичета всъщност си напомниха. Ева, ти няма ли да си ползваш розата? Няма ли да прецакаш нея? Ако аз имах такава роза, веднага щях да опаткам. Аз пък съм дошла за вид. Да опаткам! Те лявам. Какво решаваш? Си използваш ли розата? Ние ще тъжиш ли много? Ами, няма да ми е приятно. Ще я използвам. Ева! Малко съм разочарована. Също с не малко, не, защото се развълнувах и после малко се разочарова. Сигурна съм, аз щях да съм. Аз в крайна сметка съм била жури, така че това е живот. Ти ми я даде. Да, аз ти дадох розата, да. Не, в никакъв случай не си го е върнала. Но да, аз бе забрал този факт, че Ния Косара беше една от тричленното жури в предишният епизод, когато ти трябваше да дефилират. Нали, всичките дами трябваше да дефилират пред това жури. И накрая тя, победителката от именно това състезание, мис Бодрум, получи бяла роза и сега още пък на следващия ден я използва Ева, така че, как да ви кажа, не го очаквах от нея, мислех, че е много по-добричка и ще даде предимство на Ния, ще си изчака своя ред, т.е. когато Виктор е свободен, тогава ще използва розата, ама не, направо пресече пътя на Ния и няма как, тя се зарадва в начало момичето. Със сигурност ми е тъпо, иска да отида на среща, наистина иска да отида на среща. Значи аз много се радвам, че Ева блокира поканата на Ния, защото мисля, че ти имаш много повече какво да си кажеш с него. О! И имате какво да довършвате. Еми не знам аз как го усещам. Ния Косара, според мен, не може да се забавлява. И цигаре. Срещата би протекла доста скучно, следователно. Мисля, че Виктор може само да се радва, че тя нямаше тази възможност. По принцип, ли хора, аз тези неща ги изрязвам, защото като цяло я Габриела каже някаква простотия, я Венета и тя изрази, нали, още пет такива забавни неща. И то... остава най-често Денис да зораства или да говори не чак толкова добре за другите дами, обаче не го очаквах от Людмила. Тя беше една от дамите, всъщност Виктор се целуна с нея първи в това, в това шоу като цяло. И сега пак така солина Ния Косара, аз започвам малко да се променя мнението, нали, те явно не се харесват 100%, но чак пак така пред нея да говори и да казва на Ева, ти имаш повече да си говориш, колкото с оная другата. Пак оная другата е точно там. Липса, според мен, на... или заплитане на някаква интрига се очертава тук, или просто липса на възпитание. Изненадане, но му харесва. Сега искам да влезем вътре и ти покажа каква е изненада. Заповядай. Вау! И трябва да изпием всичкото това вино. Дегустация на вино. Никак не е в мой стил и излизам от зоната си на комфорт заради Виктор. Какво не разбирам? Само от мъже.
ти не пиеш, бе. Ами, сега ще пиеш с мен. Ще ми за първи път. Абсолютно за първи път. Да. Не, сериозно говориш. Да, никога не си пила живота си. Не, само съм пробвала по една глътка и знам... Ей, ние сега тук ще пробваме. Дали? Дали? Да, е много интересно. Тя пък наистина да не е дегустирала или пила вино по-точно. Не съм сумелиер, но... Така. Предполагам се забелязала как развъртат леко така чашата, поклащайки пред лицето си. Така. Идеята е да я усетят аромата. И само тези малък полъх и съвсем лека глътка, те вече могат да заключат какви сортове грозда е използвано в него и да дадат оценката си. Не ли? Майнбоинг, Викторе, използвай български език, бе. Извинявай, не слушах. Аз не спирам да му се възхищавам. Толкова е красиво. О, но еки, Виктор се опитва да каже нещо смислено, да, но... Нали, просто да сподели нещо по-така научно. И напълно е прав за това, което каза за разклащането и за събуждането на аромата и така нататък. Просто той е много по-сложно, отколкото той го обяснява. Но аз също не съм човека, който трябва, нали, да ги обяснява тези неща, защото не разбирам чак толкова много от вино, макар че съм учил, докато завършвах своя курс. Единството, което смея да кажа, е, че правилно хванаха чашите, хващат се отдолу, за да не се оставят мазни петна по самото стъкло. Не дай си Боже пък да я хваните по-отгоре, тогава, когато отпивате, не е хубаво да има някакво мазно нещо по чашата, защото идеята е просто да вкусът е самото вино. И не знам дали го правят на много места, но ви дават и на кофа или там някакъв друг съд. В който... Кофа е малко варварско сега, като се замисля. По-скоро едно нали, малко такова съдче, както споменах по-рано, за да може да изплюете виното. Някои хора просто, когато го усетят, когато го вкусят, когато го дегустират, може да изберат да не го отпият, нали, да не го глътнат, защото в края на тази дегустация, особено ако сте може би професионален сомелиер, доста ще ви дойде виното за деня и по този начин няма да се опиянявате толкова бързо, както и е. Това са просто някакви факти и детайли. Много се надявам да ни покажат тези мезенца, които имат там, защото сиренцето изглежда превъзходно. Перфектен от до. Наистина ти си най-красивия мъж, който съм виждала. Моля те, спри да го казваш, ти? Наистина. Аз се притеснявам от чувството ти. Ева, стига си го ласкава толкова, то... Ей, значи... Да ми прави комплимент след комплимент. Ти си красив, умен и добър, това си ти. Наистина, не съм сигурен дали някога съм бил поставен в такава ситуация, да получавам толкова много комплименти наведнъж, един след друг. Е, умен си, това е в твоя полза. А ти имаш и природна интелигентност от родителите ти, от възпитание, от така, че просто. Може би бяха поне 10 на минута. Не знам, не съм свикнал на толкова комплименти. Дали не си? Не, наистина не съм. Жалко, че не си. Не излизам... Такъв мъж трябва постоянно да ги чува. Да. Няма ли ти писане да ги повтаряш по цял ден? Не. Значи от събуждането и се почват комплиментите, ами... Много обичам, като гледам красиви неща и обичам да ги казвам така аз. Да. Прекрасен си, красив си, уникален си, харесвам те много. Лудо се влюбва това момиче. Само една година по-млада от мен, но в това няма нищо лошо. Не вярвам наистина да играе по някакъв сценарий. Не вярвам нарочно да му казват тези неща. То идват отвътре явно. Вижте как се отпуска. И в същото време пък отваря интересна тема за дискусия. Така че ако желаете да вземете участие, моля ви напишете по едно коментарче, чета всеки един с огромен интерес. Когато двама човека се срещнат и се опознаят и ето сега в момента, например, Ева изпитва доста голямо привличане към Виктор. За него не знам. Той, нали, по-мълчалив, по-подбира комплиментите си, нека така да го наречем. Пък и неговата роля там е съвсем друга. Тя като цяло се отпуска и му поднася толкова много комплименти. И ако беше това, нали, в реалния живот и никакви камери не ги записваха, мислите ли, че това би продължило за доста дълго време? Защото много хора казват, че отихва или пък огромния пламък е, нали, като малък пламък, просто метафорично казано. Това се опитвам да ви кажа. Тези силни чувства леко така се окрутяват и след това не че няма любов, но има голяма доза обич. Не ми остава време аз да й отправя един комплимент. Искам, не че не искам, просто нямам тази възможност. Уникален си, радвам ти се, искрено много ти се радвам. Искрено ти благодаря. Дар от Бога и от Вселената. Кое? Трябва да му се радваш ми визията и тази чистота, излъчване на интелигентност на силен мъж. Благодаря на мама и тата за това. Те са ме възпитали. Искам да се запозная с тях. Много готини хора. Бих се радвали. Всъщност, като се замисля, много бих се зарадвали. Така ли? Да, много. Вау!
Да си кажем пак на здраве. Да пречупим на ситуация. На здраве. Удобно е. Да, уникална много удобно е. Това си даде една, две, три големи глътки и ще ми стане много... Не, вижте как смело и направи една физиономия, ба. За родителите, сега знам, че на шега го каза Виктор и така... Смисъл, не го каза той на шега, че те биха и се зарадвали, защото вижте го, това момче е толкова лъчезарно, толкова усмихнато. Ако и в истинския живот, той си зад камерите, си по принцип добричка и се наслаждава на живота и така нататък. Тогава защо не биха, които и да е родители, и се зарадват, но пък ако трябва за секунда и да сме сериозни, дори когато Виктор го споменава това нещо, вече това е в мозъка на самото момиче и тя няма да се настърви сега и да каже: о, добре, сега скоро ще се запознае с родителите му и така нататък, така нататък. Не казвам, че само за това ще си мисли, но просто той е посял там зрънцето. И единственият съвет, който мога да дам на тези от вас, които не че търсите съвети, но айде, например, аз за себе си задам съвет, е, че такива неща, дори и на шега, се споменава вече, когато започвате да имате някакви по-сериозни намерения към човека срещу вас, защото рано или късно се предполага, че ако сте и в добри отношения със своите родители, и този момент ще настъпи, когато трябва да запознаете половинката си с тях. Момичета, вече знаете, че в Ергенът всеки ден се случва нещо сензационно. Бели денс! Охо! Историята на тази емблема на Ориента стига чак до древния Египет. А жените, които са го практикували, далеч не са били обикновени танцорки. Напротив, това са били дами от високо потекло, изключително добре образовани, научени да пеят, да рецитират класическа поезия и да забавляват своите гости с остроумни разговори по най-различни теми. И искам да развенча един мит, че бели денс танцорките са заблечени, така разголени. Да. Напротив, тези танцорки умайват с поглед. Да, Зори е права. Между другото, нека се разрови малко повече към бели денси, защото ми стана интересно, ако трябва да съм честен. Първото нещо, с което го свързах, няма да ви лъжа, е въртение на един кючек, но разбира се, това няма нищо общо като цяло, нали, самото движение, защото във филми, с които сега не се сещам имената, за съжаление, но в наистина такива филми, пък в някои турски сериали, аз не наблюдавам, знам, че някои от вие харесвате, там също съм виждал, когато съм си бил в България и съм превключвал каналите, да има бели денси, ки е много така различно от, както Зори каза, не е някакво разголено и пошло и така нататък. Но нека да видим набързо. Belly Dance е танц, който има своят зародиш в Египет. И главно движенията се зараждат от таза и бедрата. И е еволюирал в много различни форми. Съжалявам, че сега, докато чета това на английски, си го превеждам на български, съветно на вас, но обяснението на български език просто беше твърде кратко, някакво, безинтересно въобще взето. И така, варирало е, варира също в костюми и стил на танцовете. Египетските стилове и костюми са най-широко разпространени в целия свят и са най-лесно разпознаваеми, всъщност това е написано. И то главно благодарение на египетското кино. Вау, е това не го знае, египетското кино. Главно се танцува на веселби или тържества или на социални събиранки от нормални хора, мъже и жени, млади и възрастни, в нормалните им дрехи. Аха, в по-консервативна обстановка и по-традиционните общества всъщност, тези събития могат да бъдат сегрегирани, т.е. разделени по полове, с, нали, съответно жените да танцуват отделно от мъжете, т.е. нали, само жените, както сега вероятно ще наблюдаваме, да се учат на Belly Dance и мъжете отделно, за да няма смесване. И разбира се, тук отдолу пише за някакви стилове в Египет, Belly Dance в Турция, в Ливан. Сега няма толкова много да заучаваме. Надявам се да ви е било интересно. Поне научих нещо малко повече, и то е, че се е зародил всъщност в Египет. Най-добрият учител по Belly Dance в цяла Южна Турция. Представям ви уникалната Сенем Короч. Леле, тази жена е невероятна. Знам, че тя е най-добрата в тази област на Турция, но чак до такава степен аз не очаквах. Какво ще прави? Ето се личи, че за това се занимава момичето. Прави някакви супер малки движения. И за това малко по-големи движения с цялото тяло. Какво прави Гергана? Вижте как се живява Гергана. Ще стане това? Вау. Аз не смятам, че имаме... И на ум отзади. Вижте го.
Наум, като истински бос, Snoop Dogg. Коктейлът до вечера ще е извънреден. Ще го превърнем с ваша помощ в едно прекрасно ориенталско парти. Ухо, харесва ми! Долу съм развълнувана, наистина. First position. Сега дали пък и няма да бъдат облечени по традиционен начин, а не с техните им там рокли, дънки, потничета и така нататък, но ще се накефя, ако не сме го превърнат в една арабска нощ. Hey girls, look please, look. For example, front, here, back. Yes. Yes. Circle. Yes. Circle. Това движение като трябва да се случи, аз не мога такива движения да прави с тялото ми. Няма как да стане. Ти можеш ли? Не, не. Много трудно. Абсолютно. Гери си въобще най-добре. Тя използва едни такива женствени движения, опитва се тези физиономии, всичко. Аз даже си представям едни погледи, едни такива неща. И Гери идва и цак, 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 цак. Да, да, да. Доста се превземат, обаче ако мога малко да обърна темата, сега това ще бъде малко различно за Виктория, защото какво сме свикнали да наблюдаваме, да реагираме поне няколко пъти вече, поредни вечери, когато се събират на техните коктейли там, е, че Виктория обича да взема инициативата и да бъде като организатора все едно, като аниматора там, ако сте на някой курорт и си има аниматори, организират вечерните забавления и Виктор все едно отива там да участва и тя ги ръководи всичките както и да. Това е, нали, малко... абстрахирам се, т.е. в първо смисъл го използвам, тя разбира се не е такава, но като характер просто е по-настоятелна. А сега, наистина се струва, че Гергана като че се справи най-добре от всички тях, ще бъдат разменени съответно и ролите. Ако имат тематична вечеря, Гергана ще има все едно един кос, защото Виктория няма как да блесне. Няма с какво, тя не може така да танцува. Забелязах, че имаш пеперуда на гърдите, я забелязах отдавна. Да, моята мечта да летя. Да летиш? Да. Интересно съвпадение. Моята мечта от дете също е да лети и да се нося. Пожелавам ти да летиш от любов. Искрено. Благодаря. Искрено. С когото и да е, просто ти да си истински щастлив и да е споделено. Нима с когото и да е. Само и само да си щастлив и да е истинско, да. Как се чувстваш всъщност с толкова жени? Всички те искат. Опитвам се да бъда любезен и да опозная всички ви по-равно, но ситуацията е такава, че някои от дамите, както сама виждаш, са по-настоятелни. Не могат да го скрият. Извинявай, ритнах ли те? Да, беше много приятно. Какво имат приготвено тук? Елатена, батко, пържолки, някакви задушени броколки с картофки и беби царевица. Нищо особено, обаче вижте как е направено апетитно. Тук какво има? Ау, много интересно. Вижте само кадър за 2 секунди, който ни бяха показали. Нали, там има маслинки, сол, пипер в солничките и така нататък. Но ева е вегетарианка. Аз не знаех това нещо, защото за нея няма пържола. Това ми прилича на отначало на картофки, но като че ли сега по-скоро като се загледам някаква паста, по-скоро пене. С доматено сосче, надявам се да е вкусно, момичето дори няма кашкавал, така като гледам, никакво сиренце там не са и сложили. Научавам все по-нови и по-нови неща и то само така да видите. Как ще прецениш коя е най-подходящ? Ще ми се да направя както ти ме посъветва да се доверя на интуицията си. Добре. Колкото повече се доверяваш, толкова по-лесно ще ти става във всяка една ситуация. Сигурна съм. Добре. Просто ме послушай. Просто те слушам и обещавам да опитам. Малко да съм помогнал, ще съм много доволна. Май съм повече човек на логиката и действам рационално. Много рядко се доверявам на вътрешните си усещания. Но този път ще направя изключение и ще последвам интуицията си. Искам да ти направя една изненада. Виж как умело съм я скрил. Погледни. От тази изкуствена има една истинска. Ау! Ау! Искам да ти помоля да приемеш тази роза знак на благодарност, че реши да ми изненадаш днес. С любов и благодарност. С любов и благодарност. Това много се задълбочава тук нещата. Доста по-бързо, отколкото предполагах. Поне за Ева, със сигурност. Това, което обаче също ми направи впечатление е, че ето тя, ако може по някакъв друг начин да толкова нещата, трябваше да жертва бялата роза, за да спечели сега червената роза. Так, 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 само гърдина. Так, так, едно, так. Не разбирам. Искаше да жената да ми помогне да ме научи, ама нищо не става, пълно дърво съм. Все едно изправиш гърбо, изправиш гърбо, после обратно. Yes, yes, това е точно. Елена, аз не го забравя. You can do, you can do. Е така? Yes, this, yes, you can do, yes, this, you can do.
Венета, не знам на какво се учи, но със сигурност това не е на версия на Пели Денс. Обаче ми прави готино впечатление, че инструкторката през цялото време я гледа и все едно иска да си свърши работата, разбирате ли, професионалистка е. Не е там, нали, да штракне така с пръсти и да ги остави да си правят долу-горе каквото си искат, ами се опитва наистина да им помогне. Това, което между другото сега да се насочи малко и към фитнеса, правеше така Вики, малко е сходно с ретракшън и протракшън. Ретракция на лопатките, на задната част на рамената, когато ги ретракнете, това е позицията, която е перфектна за лежанка. Защото когато правите това упражнение, не мога повярвам, че реагираме на ергена и сега ви обяснявам за фитнес, но е много важно, запомнете го. И по този начин предпазвате и самите рамена. Защото ако ги протракнете, т.е. когато ги дадете по този начин, просто не мога сега научно да ви обясня какво се случва, но си го представяте, когато ви показвам. Така те са на... Например, ако пак ще правите упражнението лежанка, те са по-напред. И съответно не са толкова предпазени, защото тежестта сега е върху мускулите, които са по-напред. Не е много удобно това упражнение да го правите по този начин, защото много често може да си навредите на ставите на рамената и така нататък. Затова давайте ги назад и е така правите самото упражнение. Дано е било от някаква помощ, не знаех какво друго да добавя просто, но това е първото нещо, за което се бях сетил. Както изведнъж си говорим някакви сериозни хубави неща и се изближаваме, оп, Венета! Ох, много ми е хубаво! Клевам се през светата, де е водко, де лупи! Кажи, хайде, кажи, кои са най-ревнивите? Иди към... Нема и тя правото. Иди към, няма топ 3, топ 2 съм. Венета и Зорница. Това беше... Да! Вау! Мечтата е сякаш съм султански харем. Така като ви гледам, тази вечер ще сме свидетели на един наистина екзотичен коктейл. Добър вечер, дами! Представете ли се обаче да го бяха облекли и него в някакъв костюм? Ще да е доста интересно. Може би просто ще бъде too much. С други думи, прекалено сладникаво, а то на момент си е доста сладникаво. Нашата изненада за теб ще стане действителност, когато облечеш това. Да! Присъединиш към нас. Айде, стана сладникаво вече! Супер! Искам да го видя Султан Виктор. Леле! Не знам, що се засме. Ваше величество. Госпожици. Последвайте не. Където Трома кажете. Трома ваш. Днес съм в моята стихия и имам възможността. Не, Гергана по средата е най-отпред. Какво друго да се очаква? Не, значи... Толкова ефирни, страстни, тези погледи, тези движения, всички втренчени в мен. Такова погледа ми, защото освен се изпълнява танца прекрасно, не спира да ме гледа. Направо ме понизи. Със сигурност Гергана не спира да гледа Виктор, но от самия танц, виждате какви детайли вкарва Гергана. Нали, аз се опитвам да наблюдавам и другите, но тя постоянно го гледа, върти си ръцете, нали, заедно с останалите части на тялото, но вкарва супер много детайли. Явно има някакъв опит, макар че твърди, че преди не го е правила. Че Виктор ще хареса Гери, обаче има нещо освен физическото привличане, което задържа един мъж до тебе. Общо взето няма как да бъдем супер обективни за тия неща, защото те там са още, не да знам колко са, още 18 ли останаха вече, започвам аз да им говоря. Бяха 22 и изгониха май 4.
Тоест би трябвало да са 18, но съм запомнил само 2-3 за сега, от които съм, айде 5 максимум, които са дали как танцуват. И какво става за останалите една дозина? На заден кадър. Ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле-ле. Невероятни сте, момичета, наистина. Може ли пак? Определено беше нещо различно и той беше впечатлен. Леко се чувствам притиснат от обстоятелствата. А, леко притиснат. Да си мисля, че... Перфектна, перфектната снимка. Просто, коя е зад него там? А, не знам, ето вижте Вики. Много екип, че е скромна. Ева и тя се опитва да се присламчи, че е точно зад Гергана. Няма как. И Благовеста, като че тази снимка е идеалното олицетворение на разпределението на ролите в момента. И тези, които са малко по-напористи и настоятелни, са, разбира се, най-близо до него. Човека е в рая в момента, аз съм сигурен, че след този танц той просто е заспал като капан. Но както и да е, мили хора, това просто беше една част от тази вечершните им коктейлчета. Предстои сега да видим дали ще останат влечени в тези неща, какво ще си говорят и като цяло да реагираме, ако все пак има нещо интересно останало. Ще ме заведеш някъде ми дадеш. Дами, тя ми е намерила 4 листната линка, отивам да си я взема. Съм сериозно? Не, не се сигурно. Това е истинска 4 листната линка. И да ти кажа, има един лап за 4 листната линка. Има ги в изобилие, въпреки че съм намерила само една и знаеш ли защо? Защо? Защото много бързо бягат там. Да, имам да задови. Да. Пожелавам ти да ти донесе много късмет и много щастие. Искам да изпори с теб, защото на мен ми е донесла, ще ти донесе и на теб. Нямам думи. Деница има толкова дълбока емоционалност. Всеки нейн жест е право в целта. Абсолютно, да. Няма какво да се обидим. Това беше много готин жест. Аз никога май не съм намерил 4-листна детелина. Вие... Да... Ау! Извинявам се, ударих се тук, нараних се, докато гледам тия двамата. Споделете ми, ако вие сте суеверни, аз не съм особено суеверен, но конкретно за срещата сега на Виктор заедно с Деница, на едно на едно, мисля, че тя просто се подбира добре, не искам да казвам атаките, но моментите, в които просто така го придърпва за да си говорят, защото ето първият път, когато тя спечели розовата роза, именно... която тя спомена, нали, и ние също се реагирахме още на първи епизод. Тя тогава сподели за своя живот, за кучето си и за това, че е немска овчарка и така нататък. Виктор също има немска овчарка и там те просто се свързаха, сближиха се по някакъв начин и той съответно ми подари розата. Но след това не е канил все още на лична среща и според мен просто си вади оръжията лека по лека Деница и сега му подари тази 40-на детелина. В компанията на Деница се чувствам спокоен. Тя просто като мехлем. След еуфорията и адреналина, който внасят всички останали дами, тя идва и като миротворител успокоява всичко в мен. Много ти благодаря. Е, трябва. И аз ти благодаря. Разчувстваме. Ей, няма как сега да не реагирам по такъв начин. Правят ми готвен впечатление. Сладки са. Но обръщам също внимание на думите и на физиономите, които вкарва Виктор. Според мен той човек няма как да бъде актьор. Представете ли си да е някакъв професионален актьор? В такъв случай доста непринудени неща върши и казва от време на време. И ми е супер трудно да вярвам, че е нагласено, ама баш нагласено. И заради това, когато казах трябва, трябваше да види как е да целуне Деница, когато сега са насаме, за да разбере какво чувство ще изпита. Няма как иначе. Тя толкова жестове и добри впечатления му прави, че още малко ще да бъде неочтиво от негова страна да не го направи. А всъщност нещо, което държа да добавя е, че първата дума, която той използва, че се чувства спокоен в нейно присъствие, толкова е важно това нещо. Хора, аз съм го научил поне в моя личен живот, сега се откъснем много за момент предаването. Когато се чувствате спокойно до някой човек, това е едно от най-годините чувства. Сега, не е, разбира се, единственото чувство, което трябва да чувствате, но е, поне за мен лично, си е супер важно в една истинска връзка, в която царува обичта. Ако стоя така и гледам само в теб, много неприлично би. Искаш ли да седнеш от лявата ми страна, за да мога да виждам и теб? Не. Айде, аз не искам. Ама аз не искам.
Ми то гирганата да се яви направо край. Тялото тропикана. Ето, Гери, аз съм ви да заминавам. Защо не пеем? Че аз вчера пропях всички днес. Юруш да пеем. Ами не сме гледали от теб. Има доста по-добри певици. Малко. Безплатно шоу. Добре, ще се подявам. Това е Виктор. Само за мене? Да. А Виктор ще... Насаме ще ми попееш ли? Да. Обещаваш ли? Обещавам. Айде. Знак си. Ма то беше просто написано... Така се съм, че... Абе, как по друг начин да стане? Всеки човек, който се занимава по един или друг начин с пеене... Ето, аз се занимавам с готвене, но казвам ли, безплатно няма да ти наготвя. Не, и хората казват, пеене без пари. И какво му ставаше на Виктор? То още малко, нали, отново да спомена тази дума, ще да бъде неучтиво да ни я покани на среща, защото тя малко си я изпроси. Но Боговеста, колкото и да му се натиска, колкото и да си сменя местата и така нататък, няма как. Той не може само на нея да обръща внимание. И като цяло има моменти, в които да, трябва да действате по такъв начин и да показвате привлеченето си. Но е Венета, колкото и да е привлечена, например, тя си седи на нейното място. Не отива да се натиска преди тази вечер, малко го оставя там на диша. И не знам защо Боговеста напоследък доста е напориста. Ти да си ми лечето в това горещо време. Знам, че ще се разтопиш по мен. Душата ми изгаря, става нещо, бейбе. Полудя, когато ти показа твоя ден. Искам те страстно. Отново вътре в ума ми. Искам те, ще стане бясно. Защото аз съм твоето bad bunny. Леле! Не беше най-правилното, но все пак. Много хубаво, мене. Разтоптяно сърце. Текстът е доста провокативен. Ще го ставя без коментар, мили хора. Пеенето за мен беше окей. Нямам, нали, такива... Освен ако някой не пее супер фалшиво, тогава го забелязвам. Сега никакви наблюдения нямам, да ви кажа честно. Долу да има нещо по-интересно, което да реагираме, освен пеенето на Гергана. Много мило. Благодаря ти, че ми попя. Няма проблем. Той ще каза, но не ми пречи. Цяла вечер Гергана много настойчиво скъсява дистанцията. Много по-дълбоки са тук нещата, отколкото изглеждат, мили хора. Защото аз седя и наблюдавам Гергана и няма как да не се сетя в реалния живот, нали, изключваме отново предаването за малко, има държание. И това не го казвам, нали, с някаква цел да я злепоставям или пък да я изсоля или пък да я храня, но има държание като на по-малко момиче. Тя май е на 24, но все едно е още ученичка или пък, не знам, студентка, но с ученическо мислене. И това е единствено, отново, нали, по никакъв начин не я храня момичето и не го изказвам като кусур. Но забележете какви неща прави. Сближава дистанцията, нали, извръща поглед, поглежда го пак, нали, дълбоко, прави някакви неща с косата и го прегръща и му шепне на ухо. Как да ви кажа, има някакви манери такива, когато сено ме връщат в училище, разбирате ли? Защото когато все още опознавате себе си и излизате, например, на срещи и не знаете как да водите почти... Все, знаете как да водите нормален разговор, но разбирате ли, просто всичко е ново, имате едно такова усещане, както тя го описа, че има една притесненост в нея, което й харесва, и се личи, че е притеснено. И е хубаво, че по някакъв начин, нали, изпитва и срам и така му шепне на ученици, но ако трябва да погледнем пък от друга страна ситуацията, не е ли това малко по-незряло поведение? Ако трябва да го сравняваме, например, с поведението на Деница. Спокойно си седна жената, подари му 40 на детелина и така нататък и така нататък. Докато Ева е някаква супер усмихната и винаги е много радостна до него, но държанията са им различни. Заради това на мен ме кефи да се разтварвам с това предаване, защото по някакъв път се замислям за такива неща, които по принцип не бих се замислял, надявам се на вас също да ви е интересно. Танци ме привлече моментално, но сега се чувствам леко смутен. Искаш ли да се върнем при останалите, защото усещам, че... Ти искаш ли? Не. Не, трябва подвеждаш въпрос. Добре, на колко процента искаш да се върнем? Ама честно ми говори, наистина много честно искам да ми говориш. Не
честно. О, какво означава много честно? Това означава харесваш ли ме или не ме харесваш. Това е... Нейният въпрос е супер подвеждащ. Стигаме ли хора? Много... Моля те. Добре, айде. Нека отидем там. Добре. Нека бъдем лоялни към всички. Нека бъдем възпитани все още. Нека да постави Виктор с нас, поне тази вечер. Искаме твоето присъствие тук сред всичките тези цветя. Аз имам едно предложение. Задай ти на всяка една от нас по един въпрос. Габи, кое е най-откаченото нещо, което си правил за мъж? Имах едно гадже, което първата ми любов. Ева се пана за главата! И ми се видя, че си говори с едно момиче, което след това се оказа, че не си е говорил. И излезнах, беше си купил чисто нова кола, взех един камък хора и му изпотруших всичките прозорци. Отговорът на Габриела определено ме стописва. Какво? След което той дойде в нас да ме търси и да говориме, нали да го обсъдим и аз му взех чисто новите обувки и му ги свали в копата. Какво, Виктор? Първо, видяхте ли изражението на Виктор? Как той беше, ама наистина беше стъписан и просто отпиваше. Мисля, че в този момент, тотално ако имал някакви съмнения, спрямо Габриела е отписал... Добре, че си водата. Оп, извинете. Той ги е отписал напълно, като тя да продължи супер напред в преданието, но ти първо ще разберем. Такова поведение е абсолютно неприемливо. Аз едвам се сдържам сега да не стана и да хвърля нещо, защото... Напрегнах се, казвам честно. Човека не е говорил с дадената жена, пък дори да е говорил, да си има някакво общуване. Дава ли ви правото да вандализирате неговата собственост? Неговата кола, човека... С каквото ще да се занимава, има си собственост, има си кола, а вие се предполага, че трябва да сте му гадже или там с някакво по-специално отношение да бъдете и да вземе камък. Оле, майко! Много лошо впечатление ми направи, че повечето се засмяха. Те се смеят в момента на престъпление. На това е много смешно. Фанала камък и го... Ау, боже господи, мили хора, тези от вас, които са трезво мислещи и не с такова по-някакво... Не знам, детско поведение и мислене или не знам аз как да го опиша. В никакъв случай не бихте приели това нещо за нормално. Да си почина малко. Малко повече ми дойде. Просто си представих ако аз бях в такава ситуация. Не. Мога ли аз да попитам нещо? Може, искаш ли ти да ме попиташ нещо? Да. Виждам Вики, че иска да ми каже нещо. Сега е момента да я грабна с ръката и да отидем да си поговорим насаме. Точно това исках да попитам, дали иска с една от всичките нас да се уедини за малко. Ти си нахъсала Ева да използва розата си, така ли? Ами да. Виктория определено успява да влезе под кожата на останалите. На вид изглежда сякаш им помага и се опитва да ги насочва, но според мен просто ги манипулира и ги използва като марионетки. Много хитро. Значи аз не мога да вземам защо за двуличия беше това. Значи, веднъж каза, може ли тази вечер да изкараш тук с нас? И сега ще може да те попитам дали ще изкараш някой от нас да удариш време на саме. Напълно права единица, аз също си бях помислил, защото тя си вкара един вид автогол, като каза, Виктор, айде остани тук с нас да си поговорим общо и след това пак издиктува там правила. Нали просто... Организатора. Казвал съм го много пъти. Водещия на това шоу все едно. Защо ти танцуваш? Аз не съм ти питала на нашата среща. Обичам да танцувам, но го избягвам. Защо? Чувствам се неловко. Знаеш какъв въпрос имам? А гледал ли си филм? Има един филм за... Аз не помня как се казва, но за един танцор. Който едни такива много сексуални танци танцува. Magic Mike. Magic Mike? Да. Точно. Би ли могъл да се престрашиш, например, пред една твоя... Не. Вече, нали, пред една жена, да го направиш. Като подарък. Magic Mike. Например, за 8 март. Трябва да съм много влюбен. Добър начин, добро. Излизане от ситуацията. Но той има един филм, в който има нещо като... Той не е стриптизор, но във филма Ченинг Тейтъм. Просто той е уникален. Той с това се занимава. Той, в принцип, е много добър танцор. И телосложението му позволява да бъде също, нали, някакви там по... сексапилни движения да прави, но ако сте го гледали, знаете за какво става въпрос. На едни пилони, с едни други хора, не знам си какво, не знам, че това бе голямо шоу. Като цяло аз мисля, че гледах първата част, има втора и до там не съм гледал продълженията. Но това е разликата. Онзи човек е професионалист и се занимава с танци, докато Виктор... Ако някой ден направя нещо подобно, дамата срещу мен трябва да е сигурно, че много я обичам.
Еми, аз много ти го пожелавам и много бих искала да си го кажа на мястото на тази дама, защото аз смятам, че на теб много добре ще си. Ако решиш, че аз съм точно този човек, в който си влюбен, ще очаквам този подарък. Нищо друго, само това. Добре. Забрахме ли се? Имаме ли сделка? Ще те удовлетвори, така ли? Да. Аз съм почти на 100% сигурна, че той ще се влюби в мен. Така че ще видим танц. Добре. Разбрахме ли се? Разбрахме се. Добре. Мога ли да те цункам така по буската? Може. Изиграхте. Да. Той спада по такива неща. Явно много си пада по нея. Не на всички хора им по вкуса, разбира се, но тя успя да изманипулира останалите. Извика си го на среща, нали, сега само двамата. Уж искаше цунка по пуската, те се целуваха, нали, той нямаше как да устои едва ли не. И накрая си изпроси един танц. Не че си го изпросила, те се разбраха, обаче ей. А той толкова и се разва. Но му харесва, каквото това е, няма какво друго да си кривим душата. Виктор, заповядай при мен. Време е да прекъсна вашето ориенталско парти. Това беше много гадно. Така е, такъв е живота. След малко наближава церемонията на розата. Пак ще се реве. Затова сега ще трябва да ви лиши от компанията на Виктор. Ами, мили хора, направо предлагам да се насочим отново към най-интересните моменти в церемонията на розата. Накрая една няма да получи роза и съответно ще трябва да напусне, за съжаление, предаването. Тук има 7 рози. А вие сте 18. Тази вечер изборът ще бъде особено болезнен. Да, в неговата ръка има по-малко рози, но не случайно имам усмивка, защото това е нещо, което аз дочух, за съжаление. Така че не се панирайте много, само това ще ви кажа. Нека да видим какво ще се случи. Вижте изражението на Венета. Как на те е срам? Стива, цяло предаване, тук само ти свалям звезди. 10 от вас останаха с празни ръце. Това по традиция значи, че вашето време в имението е към своя край. Към своя край. Много важна дума. Към. Благоестане, не пак Александра, тя въобще е халхабер, няма. В тази необикновена вечер, това, че не получихте роза, означава нещо съвсем различно. Всъщност, тези, които не получиха рози, са дамите, които са поканени на групова среща утре. И да! Изненада! Ами, мили хора, какво друго мога да добавя, освен че просто изключих, че точно след тази вечер беше това подлъгващо, тази подлъгваща церемония на розите, защото действително никоя от тях не се тръгна тази вечер, а явно ще наблюдаваме в следващият епизод, вече нямам да представя какво се случва. Това е групово забавление и тези момичета, за съжаление, които получиха рози, няма да участват. Аз със всичко това казано, искам да ви пожелая супер слънчев и много топъл ден. Надявам се да е хубаво времето при вас, мили хора. Много ви благодаря за цялата подкрепа. Ще се видим и следващият път. До скоро!